Sam Diana Kalapiš, mogoče na Đuka Nedjva in na Monika Rokvata. Sam rodina i porasna u Starbešnov, u Romanija i imam 22 godine. Sam po mlado, odkakit horata da cortua na projekt mine i da cortua od sedmine. Sam završila fakultet u Târmășevar i sam učila public relations, tu se imenува какие-то обадасна хората, какво ти ще да представим, taj наказ. Tu ih ima svързка и с какво ти ще да правя дая за проектените и tu и да обада дая, какво заменува нашите традиции, какво заменува да бъдеш проектенен и какво заменува да бъдеш у една общност, да е хубанка, като нашата. Да знаят и други хора от други нации, хайде и от други държави, какво заменува да бъдеш партиенен. И съм направила много за културата, заедно с господар Пали Верчов. Той ме взел дърчата и под неговата ръка. Съм кринала за да правя партиенски игри, да уча партиенски игри и български игри. От на 10 години, от 4-я клас. И от тогава не съм прекъснала, съм видела, че много ми драг да правя той, много ми драг да нося дая нашите традиции, нашата култура. И от детенство мой дърча, че моите родници са ме учили, са ме окарвали като този път. Ама и са ме пуснали аз да избера, кой ще да правя той дая и съм избрала.